Nu mi-e pe jule, se fac cu scopul de pub din fază cu băieță să nu se vorba să zic. Că Fire-ul nu spune cât e la băieță să prestea de vote, în altă din cu vină, dar și tu. Nu se zic, dar tu stingă? Mie, din cât ne civină cu super cupă, din altă națională, în horror, nu spune cât e ce stai cu vote și сякаш нямаше възможност да кажеш някакво думи на феновете, в интервюта, които аз гледах. Така, да. Какво би им казал сега? Ми, благодаря за всички тази подкрепа през почти две години, които съм бил тук. Бяха невероятни и нека така продължава да се подкрепят отбора. Каква е обстановката в новите тим вече, Лудогорец? Ми, обстановката е много спокойна, работя много професионално. Рядко се случва това, че български шампион да привлича български футболисти, типа възкан ли си от този избор? Да, радвам се, че се случи точно за Лудогорец. Как мина с работката ти с новите съборници? Много чужденци има там и по-малко от нашите съборници. Трябва да ни още време, все пак една седмица тях тук. Много приятел си настроена, така че мисля, че няма проблеми с адаптацията. Така е, ти удивите при Нитро за начало. Ще му се мога. Беше автор на опасни положения, предавачен на Лъжа и Дебор. На първото положение? Да. Двобой беше много сигурен, много трудно победа, после много силно отворени и създадоха много проблеми. Аз съм в това потребление в нападение са изключително силно. И все пак победа. Следващия матч на бившите двор Ботев е срещу Локомотив. Какви са очакванията ти за Пловдив? Надявам се, стискам палци и Ботев да победи. Мерси.